Здравейте, приятели! Бързо! Ама много бързо се присъединявате към Фентази Лигата, за да се състезаваме един с друг. След малко ще видите моя трансфер в моят нов отбор. Аз съм на морето, но това няма значение, защото ще ви скъсам до пенцата в Фентази Лигата, понеже съм голем разбирач. Знаете, миналия път завърших трети. От 200 човека трети. Има и по-добри. Така е. Ще коментираме в клиповете от време на време кой на кое место е. А сега бързо влизайте в тази лига. Ако не влезете сега, следващата седмица ще имам повече предимство от вас. И ще викате, ама той е първи за това. Идвайте бързо да се състезаваме с вас. Мен ми е кеф с вас да играем, разбирате ли? Бързо, бързо да не се караме и да не се биеме, братле. Защото ще дойме, че ви степам. Аре, влизайте бързо в лигата. Лайк, коментар на клипчето да отива нагоре, да го видят повече хора. И аз съм там. Чекам ви.